Здравейте, скъпи приятели, любители на народните танци. Казвам се Диана. Родом съм от красивия родопски град Златоград. Имам две дъщери, с които се гордея. Едната също е част от ансамбъл, фолклорен ансамбъл България. Да, вече 10 години сме, повече от 10 години сме в Лондон. По професия съм технолог, но тук работя като self-employed, заедно с моя партньор. Основно в сферата на строителството, бих казала. Относно ансамбъла, в него попаднахме съвсем случайно покрай моя приятелка, която ми каза, че това е страхотен колектив и това наистина се оказа така. Радвам се, че сме част от ансамбъла. Това са хора, които умеят да танцуват, умеят да се забавляват и са страхотни. Но за това най-основна роля и голям фактор е нашата ръководителка Ива. Тя е страхотна. Страхотна като ръководител, като човек, като приятел. Умее да предизвиква желанието да танцуваме, заряда емоцията. Човек с огромно сърце, заразителна усмивка и най-вече безкрайно търпение. Надявам се, че нашия празник ще ви хареса. Това, което предстои да видите, сигурна съм, ще ви зареди с много емоции. Ще засили носталгията по нашата родина, но същевременно е и начин, чрез който да съхраним нашите традиции. Се риска да се повторя. Ансамбъл е мястото, където мога да се отпусна, мога да се посмея, мога да се забавлявам и най-вече място, където хората са истински. Благодаря ви, че ни направихте част от вашето семейство.